Здрасти! Здравейте! Как се казваш? Петя. Ти как се казваш? Мария. Кого ще поздравите тая вечер? Ами аз специално искам да поздравя моя приятел Андрей, който нямаше възможност да дойде с мен. Добре, ти? Няма кой. Няма кой? Как да няма? Колко много хора има? Всички хора. Всички хора. Много ви благодаря. Пожелавам приятно прекарването. Чао.